Здравейте, аз съм Джейзата, представете се. Аз съм Елпедес. Аз съм Пепо 8. Днес ще снимаме тук на едни... Те са, колко се бяха? 6 в едно, в колко смини? 3. 6 в 3. Сега ще видим кой ще победим, но ясно, че ни. Не е страх, просто те са толкова много, че ние ако скочим ще умрат. Пък всички са фулки, вижте. MC the big boy, ето. Ето фулка. MC Kill, ето фулка. MC Тонич, ето фулка. Те всички са фулки, а ние сме само 3 фулки. MC Каньон. Ние 7 да сме тим. Той, Досайде, Каньон, Кил, Банк и още уния да сме тим. Скачам на Q, ма то лагна. Не можа Да, знам, я как се върна. Не скачаме. Толкова. Аз ще го довършим после. Ай, почвай да L50 биги тя. Не ти показа тим. Тя може да убим. Аз ще малко да трепя животни. После ще ви прати, после ще видите клипа. Ей, дженч, стир. Трети майл. Кажете на YouTube. Елпедес, иначе ти как стана ранг хай толкова бързо? Те е лесно, като съберах пари. Аз се чуя за Джозо Танк, как е стана малко толкова бързо. После ще ви пратя линк да ми гледате канала. Окей. Аре бе, някой скочи. И да. Чакай да го игнорна. Не, това не е да го игнорна. Той момчето се чисти. Аре, да скачат. Най-много обичам серверите на... Какво викаш L50? Чай да слушаме L50. Тя да скачам вика. Да му скочим ли там да го удря един път? Абе, скочи бе, брат. Ама само на джет не скача, защото той... Може да се сприятелим с него. А той те фулка, да знаете, ако влизате в този лежит, ако да знаете от мен, той джет е фулка, няма да скачате на него. Ще умрете за една секунда. Всички го мислят за хак, но човека не е хак. Човека си е про. Много се обиждахме с него, ама сега много искам да съм тим с него. Загубих 4 или 5 фулсета от него. Кой? L50 загубил 4-5 фулсета от джет. Казвам ви да спазите от джет. Може и ви и те да ви го кажат. Кажете. Взете се от джет. Не да се пазят, Умре! защото искат да си купят сетовете. И килта почна! Не е хубаво да си... Спокойно. Не е хубаво да си губите сетовете и глупостите от джет. Има много такива. The end is near. Трябва сега ще помислят на Лима и не сме хора. Мен ме убиха, хелп! Няма да такива. Не, но съм! Наполовин съм. Ти имаш Fire Pro 4 на целия сет. Где знаеш? Ами, виждам, те те предполагат с Fire Spec 2 и ти гориш за 3 секунди. И не си да ми видиш сета. Не, кой знае колко хубаво. Си... Чай, и не си. Сега служа още по-як. Я не си мен да видиш. Много ясно, че знам, че е фул. Айде, ще не си. Как ти беше никнейма? MC L50. Гледай ги бе! Аз искам да убия кил 25, те всички са около мене. Те всички ще скочат за това не. Аз вляза за 2 минути, 2 секунди, ако искам. Айде да скачаме на този кил 25. Аз не скоча, никой няма килва, ама... Съмнително за кил 25. Ей, гледай ги, всичките скочиха! Кил 25 скочиха се не черят, пък гледай ги всичките как скочиха само. Джет, какво съм натъжен? Аз подпалих каньон. Аз умрях. А си сложи поне фул меча. Убиха, подпалиха каньон. Да, знам. Абе, бах ти лага, бе!
повече фул меч. Имаш. Нямам. Ще паднат от небето. Кой да килна? Аз ще го кажа на Руник стоя. Фанта лимон. Това е кил 25. Аз ще излизам за поманка, ама вие скачайте да ги биете. О, скачайте де! Какво е страх? Аз на каньон скачам. Аз на каньон няма скача, защото той ще ме килне много бързо. Чакайте за малко. Ще му звънна, да му се подмазва малко. Ало, Да. какво да направим, аз ще го помоля да ми учтиво айтамите. Кай? После ще ти дам, ето, ванта, поне е добър. Ще ти пратя клипа. YouTube, благодарете на фанта, на Kill 25, че е толкова добър да ми върне айтамите. Идвай. Да. Браво, то пич не ми даде меча да ти. Абе всички ще са метнат. Сега ще го помолим за някакъв меч. Айде, сега да го видим, това пич ли е, пичак ли е. Сега ще видим кой ще ми даде. Да, остат 3 ще ми дава. Гледай бе, супер, всички са чини. Остат 3 ще ми дава. Нямам фул меч, проблема е това. Бати. Аз чакам някой се изкачи по стълбата. Ще ли написа еко? Аз ще ги ще питам Тим. Ще ги питам за Тим. И хората от YouTube видяха как меча е в теб. Хере, после ще изгледа клипа. Ще видите клипа после как меча е в него. Ама сега си мълча. Гледай ги бе! Всички тук ми стоят като боболечки. Можеш да я писека спешно. За какво? Моля да си върна фул меча. Добре. Извинявай, ще ги върна, но си искам фул меча. Чули? Да. Колко вече имам? Имам си. Мога да изложи? Руникс ги попа. Вой, каньон! Вой! Но колко малко го оставих! Вой, оставих каньон на едно сърце! Бах ти ларвата! Аз го подпуках, бе! Ти не знаеш какво става тука! Сам по стълбата се изкачва и гледа към някаква турска страна. Сега как да си кажеш точно канала? Ами, що бия ти опиди се? Аз
сега снимаме снимка, защото той ни дава меча. Виж какъв меч имам. Инсейджи. Ент и сняр. Хубав е. Значи ще ти върна парите. Безплатно ли ти го даде? Не, дайте ми ги за 150 печагата. Не е голям печага, ама тук кажем един друг клип, не иска да го... И как ще ми ги върнеш? Като няма 150к. Ще събера.